Северна Македония срещу Уелс, още една световна квалификация в вторник вечер в Скопие на старта на световните квалификации. Северномакедонците, нашите съседи, спечелиха лесно срещу Лихтенщайн с 3-0, макар и в една от най-трудните и черни страници в историята им. Не искам да казвам нещо повече, но наистина съболезнования за това, което се случи, толкова загинали хора. Ужасно нещо, наистина трудно се преминава през такова нещо, трябва да бъдат силни и с каквото може и България, разбира се, помага. Уелс победи Казахстан в първия си двубой, така че и двата тима вече имат по 3 точки. Тук играе Андър по 2,5 гола. Скромният отбор на Гибралтар посреща Чехия в двубоя от световните квалификации. Интересно обаче беше, че Гибралтар в първата си квалификация до един момент държеше равенство 1-1 в Подгорица срещу Черна гора. След това домакините Черна гора с 2 гола в 70-та и 73-та минута спечелиха все пак срещата. Но ако ви е втръснало това клише, че вече няма слаби отбори, наистина е така. Ето, че Гибралтар в Подгорица до един момент, разбира се, държаха равенството, което отново се повтарям, т.е. не бива да бъдат подценявани. Още повече, че чехите спечелиха доста трудно срещу Фариорските острови, и то вкъщи, след като фариорите изравниха за 1-1 в 83-та минута и Патрик Шик донесе победата 2 минути по-късно, вярно с бърз гол, но ако не бе влязал гола, оставаха малко време до края на редовните 90, така че нищо не се знаеше. Тук играе над 9,5 корнера. Израел посреща Норвегия в световна квалификация, като това са двата най-силни отбора със сигурност в групата и двата спечелиха първите си двубои. Норвежците разбиха Молдова като гост 5-0, докато Израел спечели само с 2-1 вкъщи срещу Естония. Очаквам интересен двубой, който ще се играе в унгарски град Дебрецен, и в никакъв случай не трябва да подценяваме домакините, символичните домакини от Израел, чието национален отбор е доста сериозен и не знам на какво се дължи от ужасното подценяване от страна на букмейкерите. Едно хикс и под 3,5 гола е първата ми прогноза за коефициент около 3,10. Втората ми прогноза е едно хикс. Довиждане! Молдова срещу Естония, световна квалификация, в която със сигурност не е от най-атрактивните. На старта на световните квалификации молдовците загубиха с 0-5 от Норвегия, докато Естония загуби гостуването си на Израел с 1-2. Тук играе едно хикс и по 3,5 гола, надявайки се домакините да не загубят. Правата колонка за днес съдържа 3 двубоя и трите са световни квалификации. Започвам с Черна гора, Фариорите, единица на старта на световните квалификации. Черна гора за малко да се подхлъзне срещу Гибралтар, макар че спечели с 3-1, но в един момент резултатът бе 1-1. Израел, Норвегия, едно хикс. Двубой ще се играе в Дебрецен. Доста сериозен според мен израелски национален отбор, но вероятно и заради Ерлинг Холанд и заради други силни футболисти на Норвегия и с летящ им старт 5-0 с Молдова, израелците са считани за абсолютни аутсайдери в този двубой. Това ми дава право да играе едно хикс. Молдова, Естония над 8,5 корнера, след като и двата тима започнаха с загуби. Особено тежка бе тази на молдовците, 0-5 от Норвегия.